Реже, аз съм резал. Един ма викна, ела вика, ми сладишеш лозата. 40 години вика и неща и неща. Колко ти дахме на такова? Викам, ти луд човек ли си бе, вика. Еми, вика, ще е такова. Дай, викам, тривоню. Тук отрезаме с тривоню. Дай, викам, сега чуко. Нацепих я на 7-8 такова, направих я, наслагах и такова, сложих, завих хубаво, сложих песък и затрупах калемите всичко. Направо отгоре направих като такова. Викам, нема пипаш тук. Ако нещо излиза над песъко, да тръгва. Ако не, алална да те. Ти ма викна да я унищожи и така. Идва той сета, вика, знаеш, вика, чудо бе. Викам, какво бе? Па то вика, като тръгна, като не го вика. Ама ражда ли? Ражда. На каква височина я рязах? Долу до земята. Ниско. Долу ниско. Нали казвам, че затрупах с песък всичко. Или загива, или тръгва. Това е. Стара лоза, така ли е най-добре да се подмлади? Да, това е начинът. Полива ли се? Не, ма то като... Тя е силна, тя дърви. Трудно има коренища големи. Въпросът е калемите, нали, които са такова, да ги затрупаш все едно такова, затворено в песък, за да поддържат влагата. Те се избиват. Така като избие, няма грешка вече. Сега, още методи ще ви казвам. Ние си мислехме, че само 5. А за начинаещи такива, които никой не е правил такова, кой е най-добре да пробва? Първият начин. Първия най-лесен и най-такова. Вие като дойдете, аз ще ви карам всичките да ги пробвате. И на пъпка също. И то на копулацията е също хубаво. Докато другите на седло и на кози крак са малко по-технически такива. Сега, друго едно е сладисване, това е така нареченото мостово сладисване. Защо се казва мостово? Нали, при лошите дъвчета, нали, особено при младите, се получава някога зайци, мишки или нещо друго и ги нараняват. И ако не вземеш мерки, дървото ще загине. Няма начин, като такова обелено, нали? А някога се случи и от кола, нещо такова го ударила. Тогава се прави последния начин. Нали, това, да речем, ни е наранената. Това ни е нараненото. Нали? Тук нещо заедно го изел. Тогава заравняваме тук. Нали? Режем до здрава дървесина. Отсека да го опикаляме. Нали? Ако не е от тук наранено, може да не го режем. Но ако отсека е така. От долния също се прави. Изчиства се това, нали, нараненото до тук. До къде е такова. И от горна страна също. Нали? Така. Така, и се получава това. И сега, правим един нарез отгоре, правим един отдоле. Взимаме калема, нали, който го правим. Режем го и от тук, мушкаш го отдоле, мушкаш го и отгоре. И така правиш. И затова се казва мостово. Нали? Може да сложиш ги близко един до друг. Като клин ли го режеш? Не, като... Провежда сока нагоре. Като първия път, така ти режеш. Е така. И се мушка просто. Нали? Мушкаш го отгоре и отдолу, също и от двете страни. Нали? Едно 4 да И колко такива калема правиш? Зависи от дебелината. А може да ги сложиш и по-гъста, нали, по-бързо ще стане за варката. Ако има пъпка, избива ли настрани клон след това? И сега ще ти кажа, сега. За да не избива настрани, пъпките се махат. Пъпката се премахва, нали, за да не използва такова. Но ако искаш да си правиш, нали, някои експерименти, може да оставиш, примерно на един мост или два, да си оставиш пъпки и след това те ще ти станат клони след време. И сега какво става? Тръгва, нали, растението да расте, тръгва тук, проводящата част тръгва, свързва се с горното и дървчето го спасяваш по този начин. А след време то залива ли? И след време то залива, тук няма и да личи, че има такова. Страхотно. Все едно кожа му, нали? Едно кожа са ти присадили нова. Това се казва мостовото сладисване. Друг метод на прозорче. Сладисването на прозорче е съвършен нов метод и се използва най-често при ореха. Доскоро орехите не можеха да се сладисват по никакъв начин от тия методи, които ви показах. Просто не приемах. И не знам кой го е измислил, но тогава се използва специален нож. С две остриета и
примерно това не е ореха, нали? И като е орех, това с две остриета така ще се получи, нали? Така. Тогава го режем това нещо, нали, за да получим прозорчето. Тук се получава прозорчето. Така ето. Същия нож, нали, той е регулируем, може да се регулира разстоянието, се използва и за вземането на пъпката. Нали. Минава от тук, режеше отгоре и това нещо лега тук точно в това прозорче, затвара. И държи ли така, не пада ли? Нали ще го вържиш? Ще го вържиш. Не ще го вържим, няма да го ставим така. Нали, след като се затвори, тук даже се допуска до към 1 милиметър, нали, да има разлика в това, но тук като режеш с един и същи нож, няма да се получи идеално. Това. Разликата е тук, че когато се взима това нещо, ще трябва да се гледа, нали, да не се вземе голем слой дървесина. Да остане. Тънка кора. Да. Просто самата, нали, като свалиш тук, самата просто такова пъпка, да остане почти самата пъпка, нали, тъй като го вкараш, да може да поеме соковете от това. Добре, Това е метод, който се използва при ореха. а каква е разликата с другия метод на пъпка, че се хваща ореха, а пък на другия не ще? Разликата е тая, че като вземеш такова, разликата е тая, че ореха е малко такова чилято дърво. При другите аз не съм опитвал на друго дървче с прозорче, не имам такъв нож, ако мога да го опитам. Би трябвало и там да се плаща, нали? Да не е проблем. Нали, дали ще сложим така калема или пъпка, би трябвало да става и при другите, но обязателно при ореха се използва. Това най-много. Тия орехи, които ги дават сладисаните по това, са направени по този метод. Друг сорт орех. Нищо друго не може. И сега подложките, нали, за семковите се разбрахме. За семковите това са круша, киселица или така наречена дива ябълка киселица. Аз тук съм приготвил доста киселици, ще ви карам да ги сладишете. Дюлята, ябълката, да, също. Костилковите са джанката, най-добрата подложка за всичко, нали? И дивата череша, вишната. Сега, има една особеност, когато се сладисва подложка, се използва вишня и се използва череша за присадка, нали? Да. Може би аз като дойде другия път ще ви покажа един такива дървчета. Се получават едни надебелявания. Ето както там ли? Не, тия си са добри. Тия са добри. Аз ще ти покажа татъка да видиш. Такава е толкова тънка отдоле подложката, по-отгоре така напъпнали станалката такова. Нали, поне черешата е по-голем лакомник и дърпа повече. Той се развива и става. А не е боледуването? Не, то си държи. Въпросът е, че нали, като го гледаш, ще кажеш какво му па това дърво станало такова. То като вода, сякаш надува маркуче. Имам аз две, имам там, съм шладисъл, ще ви ги покажа.